Днес ние, децата от Art Voice Center, ще ви поднесем свой коледен подарък, събран в нашите песни и усмивки. Но преди това искам да кажа и няколко думи, кои сме ние. Най-вече за тези, които все още не са ни срещали и не ни познават. Art Voice Center е една от най-добрите музикални школи в България. В школата се обучават над 100 деца от 3 до 18 години, както в класовете по пеене на Руми Иванова, Ева Палакова, Анастасия Баткова и Пола Кутманова, така и в класа по пиано на Георгана Филева. Тази вечер предстои да чуете някои от талантите на нашата школа. Надявам се, че техните изпълнения ще ви донесат много радост и коледно настроение. Аз съм Ива и Честа и заедно с останалите участници ще се постарая да ви помогна да се докоснете до коледния дух. И като начало ще ви изпълня една от най-красивите и вечни коледни песни – White Christmas.